уважаеми участници в първия регионален преглед на художествената самодейност Добруджа, обич моя. За поредна година за мен е удоволствие и привилегия да ви приветствам тук, в село Победа, където ще се представят своите уникални изпълнения преди началото на най-мащабното културно събитие на община Добричка, фолклорния събор край село Дебрене, който тази година ще се проведе за 55-ти път. Фестивалът Песни и танци от Слънчева Добруджа е своеобразен фолклорен калейдоскоп, чрез който можем да се насладим на разнообразието и красотата не само на добруджанския народен танц, но и на традиционния фолклор от всички краища на България. Още веднъж добре дошли на днешния фолклорен преглед, скъпи самодейци. С удоволствие ще се потопим в магията на вашите песни и танци. Пожелавам на всички ви успех! Своеобразните фолклорни прояви, предшестващи празника на общината, са призвани да изиграят ролята на генерална репетиция преди традиционния събор «Песни и танци» от Слънчева Добруджа край село Дебрене, който тази година ще отбележи своето 55-то издание. По този начин се дава възможност на всички жители на община Добричка да видят изпълненията на самодейците, които ще вземат участие в най-големия фолклорен форум в културния календар на общината на 29 юни. В първия фолклорен регионален преглед в село Победа ще се представят самодейците от 12 читалища – Плачидол, Златия, Методиево, Полковник Иваново, Одринци, Царевец, Славеево, Котленци, Стефан Караджа, Лясково, Пчелник и домакините от Победа, както и пенсионерски клуб Здравец село Победа. Не умери, не умери, сива горгулица, не умери, не умери, сива горгулица. Назла, назла си вър, беше мари по край дякови ми, нава мари по край дякови ми, нава. Весела песня пишет мне.